Вікторія Купріна на 27 годин Росії тире Софія. Имаше страст. Имаше енергия, имаше размах, имаш самочувствие. Красива си. Браво! Аз в България запознала с мой муж одну годину живу тук за мен. България мой втори дом, аз много обичам традиции, много обичам музику, много обичам всичко български. За мен это реально мой втори дом. За мен досталось парче Фредди Меркури Show Must Go On. Аз много переживаю, потому что опять вновь английский язык и не опозорю моего много обичам ментора Люба. Hey! Шоуто определено трябва да продължи за Виктория и нейната страст на сцената. Виктория Куприна. Това предаване не може без тези зелени очи. Не знаела английски, но знае езика на тялото. Аз обещая за всички зрители и за жюри, що аз изучу английски и български задължително. Виктория Куприна. Yesterday, we'll grow my heaven's eye.
my friends. I love you, Bulgaria! Hey! Show must go on! Браво, Виктория! Браво, браво! Искам да те попитам, това първото парчелие, което научаваш от началото до край на английски. Истина. Честито! Жестоко го направи. Аз много старалась, много репетировала, чтобы не опорочить честь моего суперментора Любо. Много-много благодаря за веру в меня. И что аз стою тук и часть этого грандиозного и прекрасного шоу. Много эмоций, благодарим много! Ти много! Благодарим ти, Виктория, в България само от една година. Естествено, с български и английски все още не се справя много добре, но на сцена, както виждате, няма никакви проблеми. Ако искате да продължи, гласувайте за нея с СМС на номер 17420 за всички мобилни оператори. Да чуем и мнението на журито за твоето изпълнение. Заки, да започнем с теб. Аз мисля, че продължаваме да имаме проблем с климатиците. Точно. Нещата... Да, просто... Дано с тока повече да нямаме. Да. Но... не мога да не отбележа, че изглеждаш... феноменално красива. Изключително красива и прекрасна жена. И искам да кажа само едно нещо. И мисля, че то подсказва какво имам предвид. Това с английски и български трябва веднага да запишеш някакви ускорени курсове, защото ще ти трябват, за да записваш песни и защото ще ти трябва, за да даваш интервюта. Защото си страхотна. Браво! Таня! Виктория, заслужаваш огромни аплодисменти за това, защото тази вечер за теб беше сигурно едно от най-големите преодолявания в живота ти. Адмирирам това усилие, което положи. Адмирирам волята, с която подходи към задачата, която ти беше поставена, защото тя беше безкомпромисна. В къщата на съдиите смесицата между английски и руски не беше толкова добра идея. Много ми хареса това, което видях. Пожелавам ти успех. Мария, много ми харесва начинът, по който изглеждаш. Нашите стилисти са се справили както обичайно, прекрасно. Отива ти, обаче ти имаш гласище, което още повече ти отива. И в съчетание с тия разкошни, сияйни очи, през които мога да видя дълбочината на душата и емоционалността ти. Ти си машина на сцената. Невероятна си, наистина. Любо, има много силен кос с теб. И въпреки, че не говориш добре български и английски, и ако стъпим на руския пазар, няма да ни е лошо. Ах, някак не е лошо. Да. Голямо удоволствие. Пожелавам така ли, Любо? Виктория! Радвам се, че ти повярвах. Радвам се, че направи това, което се случи преди малко. Ти открадна сцената и не остави на другите да дишат. Аз не знам какво ще се случва от тук нататък. Летвата в момента се казва Виктория Куприна. Благодарим ти много! I love you! Благодарим ти! Вики, успех ти пожелавам! Благодарим!